Здравейте, приятели! Може би никога не сте ме виждали в YouTube, тъй като не съм качвала никакви видеа в YouTube. Но защо пък да не започвам да качвам? Ако ви е интересно, ще продължа със сигурност да го правя, защото аз изпитвам огромно удоволствие да се снимам хората и да правя някакви интересни видеа. Тъй като съм човек, който ходи по планини, пътешества някъде в България, ходи някъде в чужбина и реших, защо пък не, като всички останали влогари, защо пък и аз не снимам нещо подобно. Пък аз не познавам много влогари, които ходят по планината и снимат някакви планински преходи. Аз пък го правя и е супер готино, защо пък и вие да не видите. А също така ще ви кажа, че ако ви хареса това клипче и тези неща, които ние сме преживели, може да следите моите социални мрежи, а именно Instagram, и да ми пишете там да следите за нови преходи, тъй като аз споделям за всеки един преход, споделям в моят Instagram профил и ако сте свободни тогава, имате възможност и желание, просто ми пишете и се включвате заедно с мен. Безплатно е на този етап. Така че, гледайте го този влог. Много време ми отне, много мъка, много се изнервих, тъй като това е нещо ново за мен. Не разбирам от компютри, не разбирам от програми, не разбирам от монтаж, но в крайна сметка смятам, че се получи едно много сполучливо видео и смятам, че ще ви бъде интересно, тъй като доста малко хора, които аз познавам, ходят по планините и не са запознати всъщност с това колко е яко в планината, колко е готино да прекарваш време сред природата с приятни хора и голям кеф. Наистина, гледайте го това видео и наистина коментирайте, ако ви е харесало, и не забравяйте, като всеки един влогър ще кажа, не забравяйте да харесате, да се абонирате, тъй като нямам нито един абонат на този етап и искам да се абонирате, за да следите за моите видеа. Коментирайте, харесайте, абонирайте се. И цъкнете камбанката. Да, камбанката. И това е. Насладете се на гледането. Ще бъде интересно, обещавам. Вече сме пакетирани за похода навънка. Времето е супер. Даже съм покъс ръкав. Това е моята раница. Слагаме на гърба, качваме се по колите и тръгваме. Общо сме 2 коли. И началната точка на нашия поход е ски парк Картава. Отиваме към хижа Македония. Така, първа спирка Благоевград. Слезнахме на един хранителен магазин, за да си напазаруваме храна и сода. Валери малко е прекалил, тук е купил още много сода. Ето го. Ето го Стоян. С мирашките. И водата. Знаете ли това? Искам мирашките в прашки. И сме тук на джамията. Айде, оставям ви. Другите са някъде тук в магазина. Ще ви снимам видео, когато паркираме колите и тръгнем нагоре. Аз трябва да взема кафечка. Трябва да взема кафе. Магазина. Има ли вътре? Добре. Айде, чао. Трябва да ми вземеш кафе, тате. Нямам пари. Имаш, ще трябва да ми вземеш. Аз съм безработен. Ето го бащата и той ходи на планина, качвам влог в YouTube. Кой? Аз. Така че сега ще участваш във влог. Това е първия влог. Добре. Ето ни, вижте колко сме яки. Айде, ще ви снимам кафенцето. Що паркирахме колите? На ски парк Картава. Ето ги видим. Ти как ще издържиш така, белия? Всички сме тук екипирани с някакви супер дебели панталони. Ей го и то. А ти? А отдолу клин имаш ли? Не. Страхотно. 11 без 10 тръгваме от ски парк Картава. Опа, Тео, ще западнеш. Най-възрастния. Възрастния. Дали ще издържи? Да.
Айде, Стоян, имитираме как звуча, когато говоря. Той го измисли. Не е вярно! Така е. Не звуча така. Не е вярно. Аз съм сърдита. Каква си? Сърдита. Не можеш. Как ще мога? На база за една вафа. Аре, за един сникърс. Булдозера. Всяко начало е трудно. Ерминатора, гледай какво прави. Не, отгоре няма се качи. Сега ще дотъркаля додолу. Ей сега, като се плъзне по кореми, ще е много готин. Само да не са салта надолу. Първо пада по гъс и след това едно кълбо назад. Не, ще падне по корем, ще се парзаля. Там е трудното, да. Там е най-интересното. Леко. Айде. Еле, там ли е пътя? И аз искам да мина там. Ей го. Издрапа нагоре. Какво мислиш за това изкачване? Беше много интересно. 9 от 10. Малко бавно го направи, обаче Да, може и по-бързо. ти можеш За по-бързо. рекорд може. Аре, давай, Давай. почвай, тичай. Да. Давай, Не, идея план съм ще се направи на лут. Дай после горе. Гледай какъв красавец. Айде. Решихме да си правим огън. Е така за атмосферата. Запалка? Запалихме си огънче. Всъщност ги Новаков ни запали въпросът. Новаков, благодарим ти. И скромен. Айде, ядем. Как е наданицата? 10 става. Браво. Много добре. И аз я пробвах, вкусна е. Много добре. Час и половина чакаме за тази наданица. Тръгваме след малко. Хората си карат сноуборд. Пет минути чакаме останалите двама човека. Много приятно време. Топло е, аз съм само популарно и отдолу имам тениска. И ми е много топло. Така. Айде. Още малко. Колко са назад? 5 минути ги чакаме и тръгваме, колкото са ни настигнали толкова. На 5 минути не съм създат. Да, решихме, като дойде останалата група там и като наближа да почваме да ги целим и сега накарах момчетата да направят топки, за да имат предварително готови. Сега. Боя на шипка да го пресъздадем. Почваме яката като картечница. Да, парете много. Слабаците трябва да страдат. А, така! Който е бавен, това му се пада. Последните трябва да страдат. Чакайте, правете още. Тук ще се съберат. Снимай къде ще се съберат, те там долу. Е, тук някъде ще се съберат. И ще ги целим. Левия и десния фланг. Правете много, ето вижте колко... Да, Гледай, аз колко направих ред нас? айде! Тук има поне 50. Айде, бързо! Идват. Дали и усещат какво ги чаква. И само искам да предположите... кой да е тая... Айде! Готови сме! Кой да е тази идея? Единствената жена. Злобната жена.
Аз ще дадам. Така ли ти ли даде? Ама аз ви казах да почна... Има на клип даже. Аз ви накарах ви да почнете да правите топки. На камерата, ама мое червено лице. С нашествениците. Да, видях хижата. Горе. Хижата се вижда. Не знам дали ще видите. И се вижда. Айде, Тео. Не знам, предполагам, че да. Надявам се да не се озовежа в реката. То много бавно. Доста бавно, да. Няма скорост, няма нищо. Ти си тежък. Ами да, и стига се. И аз така не мога. Дигаш крака, дигаш ръце нагоре и изпъчваш гърди. Как се мета така по корем, бе? То меко, бе. Да, бе. Той е малко като чувал падна. И мене сега. Той си падна на коленете, Много ме е страх. Аре, Survivor. Ама коленете ти обират инерцията. Добре, снимай, да покажем как се прави. Трябва точно го направя. Последни крачки до хижата ни остават. Тук е най-теглата част, понеже е доста голям баир. Да. До сега се парзаляхме. На един хълм се спускахме като пингвини. Най-накрая стигнахме. Тео, яви камбаната. Айде. Тук сме. Ура! Ето я. Директно падам. Най-накрая. Вижте какви гледки има пред хижата. Утре ще изкачим някои от тия върхове там, които се виждат. Още не сме решили. Хопа. Вече светната лампата в хижата и чака само нас. Да махнем няколко минути. Яденето дойде в хижата. Аз си поръчах една леща, 2 кюфтета и един омлет. Много храна си поръчах и не мога да ги взема. Аз вече съм ядал с лещата. А имам едно кюфте и един омлет да довършвам. А раницата ми е пълна с ядене. Просто влача си и не ям абсолютно нищо. Днес съм само на 2 филийки хляб. Не, нямам баща. Но много добро. Поръчах кюфтета. Идеално. Как е яденето? Стопа. Има проблем. Не е достатъчно. Не е достатъчно. Боже, аз съм тъпка. Не. Фея зъбките. Птица, гълъб. Да! Какъв този гълъб? Добре. Това заплахаме! Рудолф Хайс. Рудолф Хайс.
Рудолф Хайс. Не, друга държава. Тихо. Германия. Друго, не можеш. Държава. Не, човека ма... Не можеш да обясняваш, бе, лут ли си? Чай сега, 3, 2, 1, не знам. Край! Кибернира. Сибира. Ама, какво правиш, бе, ти концерта? Сетих се какво е това. Така, приятели, лягам си, ето ме, пижама. Обаче днес няма да мога да ви снимам стаята, в която ще спим, защото има хора, други хора, които не са от нашата група, които спят и няма да бъде удобно да снимам. Ето други хора. Няма ли да спите, бе? Ще спиме. Аз стигам да лягам. Така ли беше тук? Толкова сняг? Да. Боже. Какво видя? Мислех, че няма толкова много сняг. Да. Я снима и камбаната. Ето е камбаната. Типичната. Ето. Да. Добре. Айде. Добре, окей. Влизам на топло. О, супер, ще се спускаме с шейни. Така. Лека нощ от мен. Добро утро. Още се събуждаме. 9:30. Вижда се. Какво търсиш? Сюда. Не, Чорапа си. Ти не спалиш чорапи? Защо ти го няма? Защото са такива хлабави. Търуците. Ние сме на втория етаж. Е такъв втори. Чакай да снимам другите. Валери, имам един много важен въпрос към теб. Вчера цял ден говорихме за изгрева, а аз не станах за... Защо не ме събуди? Аз излязох да видя как е. Всичко беше в мъгла и нищо не се вижда. Добре. Какво си мислиш? Мисли, че не си ме събудил. Те пощадил. Да го е глед. Отива да видя как е. Аз нещо като си легна. Така, ето аз спах ето там. Тук е печката. Тук има прозорец. Тук са останалите двуетажни легла, както виждате. Тук натам минавам по тази тясна уличка. Бам, минавам вратата. Тук са одеялата и вижте отгоре как изглежда. Ето. Казах ви, че не е луксозно, но не е мизерия, защото бяхме с чисти чершафи и абсолютно всичко беше чисто и мирише на хубаво. Ето Ермина си опакова главата. Къде това бе, човек? Още като си топи главата в където. Чакай да Ермина стои. Да не се умирише. Да не се умирише. Не го е дисало като. След малко отива да ни прави закуската. Какво? На закуската. Ти ще я правиш, нали? Не, това ми е аксесуара за закуската. Супер бе. Ето.
Пакетирахме се и отиваме да катерим един връх, който е на час и половина от хижата. Висок е над 2600 метра. Ето го и бащата. Айде, излизаме. Да видим какво е времето навън. Леле, колко свети. Леле, много свети, аз нищо не виждам. Супер бява всичко. Чакайте. Шестима човека отиват да катерят върха и двама останаха в хижата. Не, всъщност, петима се катерят нагоре и трима останат в хижата. Имаме радиостанции, две радиостанции с нас и една остана в хижата. Чуваме ви, да. Случайно, ако закъсаме нещо, да идва да ни спасяват. Айде! Тръгнахме! Групата тръгна. Следваме зимната маркировка и ще изкачим върха. Да. Ето ни. Айде. До скоро виждане. Аз мисля, че е пластмасово. Колко ще ни носиш? 3. Ето ги тримата там седат. И дават зор. Дават зор. Охо, две нагъзенки. По едната е за мене. Ще се редуваме, какво? Какво сте редуваме? Както си Стоанцук, ще се намокриш. Къде се буташ? Да, Тина, по-скоро на това дет се седи. Какво това ми е на гърза? Изпращат ни долу. Чичка, що щупиш едната? Не знам, това се оттъчи. Сега ли? Да. Всичко какво пихме. Нищо. Там е, бе. Виждаш ли го? Не. Аз виждам това. Движим се по зимната маркировка. И в момента едва виждаме следващия колец. Аз от нас не се вижда абсолютно нищо. Мъглата е страшна. Вече не го виждам. Ето го, бе! Аз не го виждам, за това. Как не го виждаш? Да, видя го. Не го виждам. Виждам го. Че, бе, къде тръгна, бе? Валери тръгна да прави парчина. И аз тръгна след него. По неговите крачки. Хайде. Тежко е. Абсолютно нищо не виждаме напред. Когато гледаш напред, те болят много очите. Защото много свети. Ние засекохме ли си време колко горе-долу ни от колко до колко? Не. Май след малко ще трябва да се връщаме. Не може да видим къде е кола. Въртим вляво много. Гледайте какво е. Къде? Видяхме го кола. Колеца го видяхме. Супер. Иде, че бъде. Гледай какво става. Еба си якото. Какво стана там? Кефа? Да. Махайте!
бащата. Шишарката. Добре. Какво искаш? 2 кюфтета. 2 кюфтета. И? Още 2 кюфтета. Добре. Ти ще бате? Колко стават? Още 2 кюфтета. Току-що се стегнахме и тръгваме наобратно към колите. Тръгваме от хижата. Чао! Току-що стигнахме колите. Аз сме само 3 човека, чакаме другите 5, те се влачат още малко зад нас. Паем колите и тръгваме към София. Мисля това да бъде края на нашия влог. Ще видите как сме се изкарали и евентуално следващия път може да дойде с мен и с нашата компания. Чао!